всички! Наближава 31 декември, последния ден от старата година. Желая ви да го посрещнете с много щастие, с много усмивки и също така да посрещнете и новата година с също толкова щастие и толкова надежди. Тази година беше доста успешна лично за мен. Не беше най-успешната, но всяка година има своите лоши моменти и всеки човек също преживява такива кризи, така да ги нарека. Научих много нови неща, които се надявам през новата година да ми бъдат от помощ, да ги използвам и да науча все още толкова много. А на вас също ви пожелавам да бъдете още по-добри и да не гледате назад към миналото толкова много, а да гледате напред и да се стремите към постигането на нови върхове. Всеки си има своите недостатъци и своите предимства. Ценете предимствата и не обръщайте толкова внимание на недостатъците, ако не вредят на вас. Така че, нека бъдем щастливи през новата година и си прекараме като цяло добре. Естествено ще има и лоши моменти, но няма как. Знаете, животът е така и просто няма как да бъдем напълно щастливи и през цялото време да бъдем щастливи, така че ще се случва и ще има такива моменти, в които ще бъдем тъжни, ще бъдем разстроени за нещо, но те ще ни научат на нови неща, естествено. Тази година се научих да бъда по-отговорна, като получих първия си домашен любимец, за който се грижих, с който растяхме. Хора, между другото имаме ново кученце, смятам да ви кажа вече, и се казва Бобчи. Бобчи! Бобча! Бобчи! С който играхме много и с който много се забавлявах и научих също така и много нови неща за отглеждането на живо същество. Създадох нови приятелства и също така направих колаб, и то с Тоня Пенчева, може би се сещате за него. Това клипче е също така колаб с Тоня Пенчева, която е друга българска влогър. Родиха ни се малки котенца, които всъщност се радват на топлата камина от татък. Също така и пътувахме много. Надявам се всички от вас да получите възможността да пътувате колкото се може повече, защото това е много ценно. Научават се нови неща, виждат се и се опознават нови култури като цяло. И е невероятно високо и красиво в същото време. Напълно се струваше да дойдем, тъй като тази гледка не съм я виждала в толкова дълго време. Чак сега. Дори се опитах да бъда и психолог, в кавички. Ще се надумя. И като цяло имах още много незабравими моменти. И както хубави, така и лоши, но бих искала през новата година и като цяло нататък да бъдем много по-добри и много по-толерантни към различните, защото има все по-различни хора с все по-различни интереси и трябва да оценяваме техните желания и техните мечти и да ги подкрепяме, ако можем. Защото всеки има своята мечта и всеки желае да достигне до някаква своя цел. Така че трябва да бъдем толерантни и да помагаме на другите, за да можем да бъдем удовлетворени от техният успех и да постигаме и собствени успехи, защото
много важно е, ако ние успеем в живота, да направим така, че и останалите да успеят. Също така искам да пожелая на всички още много хубави празници и весело прекарване на всички бъдещи предстоящи празници и много храна също така, защото на празниците храната е навсякъде, има каквото искаш, може да се възползваш от всичката храна, така. И нека завърша този последен клип на 2016 подобаващо. Трендове 2016 идвам! Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies. Ray Scrum. Wow. Juju on that beat, Juju on that beat, Juju on that, Juju on that, Juju on that beat. Now slide, drop, hit them for no stop, ayy. Don't stop, ayy. Don't stop, ayy. Run a man on that beat, ayy. Run a man on. The way your son don't need a gun to